Една история с камион е на път да се превърне в съвременен български вариант на театър на абсурда. Пенсионираният учител от Русе Николай Манев вече от месеци се опитва да намери изход от ситуацията, но при всеки опит удря на камък. Камионът връхлетял преди 6 месеца къщичката му в квартал Касева чешма, изпрял насред лозето, стои като 12 тонна статуя и не помръдва. Откак той попадна в градината, промени се и начинът ни на живот в нашето семейство. Вече няма живот, няма отърване от това нещо, няма излизане, няма изкарване на този камион. И ние се чудим вече какво да правим и докъде и как да се отнесем. Институциите също не са в състояние да намерят изход от омагьосания кръг. Това е началото на историята, която ви разказахме. От тогава обаче не спряхме да търсим решение на проблема с камиона. Първо изпратихме писмо за съдействие до дирекция Гражданска защита, за да успеем да осигурим достатъчно голям кран и да изтеглим превозното средство. В края на зимата имахме вече тяхното обещание да ни дадат необходимата техника. Междувременно потърсихме паркинг, на който да оставим за съхранение 12-тонния автомобил. Докато вършихме всичко това, в имота на Николай Манев се появиха двама приятели на собственика. Под предлог, че той им дължал пари, те демонтираха двигателя на превозното средство и си тръгнаха. През май самият собственик на камиона се върна от чужбина и потърси контакт с пенсионирания учител Николай Манев. Собственика си на камиона, който е Иван Стоянов, се е върнал от Германия, в момента е тук. Какво обясни собственика, защо толкова дълго, 10 месеца, не е потърсил това превозно средство? Те се оправдаха, че чакат да минат всички дела, да се успокоят нещата и да видят как се развиват изобщо събитията в съда. Как са разбрали, че камиона все още е тук? Те са гледали репортажите и техни приятели също са гледали и са им казали за репортажите, които са излъчвани от Българската национална телевизия. Междувременно завърши и съдебното дело срещу мъжа, управлявал тежкотоварния автомобил по време на инцидента. Той получи условна присъда. Според магистратите, водачът ще трябва да плати различни обезщетения. Делото приключи на втора инстанция с осъдителна присъда 4 месеца и да заплати щетите върху камиона 4700 лева и на нас щети, които са определени на 2660 лева. Но абсолютно нищо не може да се очаква от този човек, тъй като той няма на негово име нито сметка, разведен, няма деца, няма дом, няма нищо и просто оставаме на празни надежди. Докато Николай Манев и собственикът преговаряха, ние поискахме да се срещнем с него. Опитът ни обаче се провали. Имам чувството, че той бяга от самата истина, беше паркирал колата си и веднага запали и изчезна. Към днешна дата сагата с камиона вече приключи. Той е стеглен с кран, нарязан и предаден за вторични суровини. В рамките на ден. По изрично желание на собственика обаче, екипът ни не беше допуснат да снима акцията. Водени от максимата «Всичко е добро, когато завършва добре», не настоявахме. Изводите за Русенеца обаче не са много оптимистични. Държавата, с изключение на Българска национална телевизия, абсолютно никой не се заинтересува. Сега имотът вече е възстановен. За нас остана само усещането, че сагата с камиона се превърна в една огромна метафора на абсурда, в който всички ние живеем.